Чудните скали. Чудните скали представлява съвкупност от няколко островърхи скални кули, разположени на брега на язовир Цонево. Третият по големина язовир в България. Построен през 1974 година на река Луда Камчия. Образувани са от въздействието на водата и вятъра върху Варовика. Скалите изникват непосредствено от бреговете на язовир Цонево, където са най-стръмни и най-отвесни. Обявени са за природна забележителност в средата на миналия век. Видиш ли тези скали, как се издигат над водната повърхност? Разбираш, че името никак не е случайно. Намират се на 170 метра над морска височина. Височината на скалите достига до 40-50 метра. Гледката от главния път към чудните скали и язовир Цонево е невероятна и много често могат да се видят туристи, фотографи или хора, които просто са спрели, за да се насладят на красотата. В района на чудните скали има интересни пещери, скални масиви и дупки. Някои от тях обитавани от едри гръбливи птици. Чудните скали привлича вниманието на изследователите с разнообразния си информативен геоложки строеж. Забранено е да бъдат чупени, отромвани или да се дълбаят надписи върху тях. В тези части на източния предбалкан виждаме едни от ключовите разкрития в областта, които дават най-ясна представа за геоложката й еволюция. Поради това, специализираната литература могат да се намерят многобройни публикации на наши и чужди изследователи, засягащи различни геоложки проблеми. Thank you.